очите ми. Те се нагоре безкрита, но все пак бе горди за мен и маха с ръка той. И издира верите. Ще бъда пред теб откровен. Преди векове аз възпрях на земята и тук устроих си шега. Венчах се за земната истина свята, но тя овенча ме с рога. Възпламнах от ревност и с черна омраза за своята стъпка на чест. Човешката чест неуморно аз гася, но с чест не здобих се до днес. Намислих чрез подвизи чудни да блесна, умирах по 100 пъти в бран, но винаги рицар на кауза честна, не бидох пак с чест овенчан. Отчаян, окаян, веднъж в булеварда аз тръгнах неземно злочест и вдигнах над себе си ясна плакарда. Човек без капчица чест. Но странно, презрение няма ни капка. Посрещат ми вреч интерес. Безчестни си, правите чест. Един господин ме целуна, аз братко и ти ли? Две хубави дани ми казаха сладко, елате с нас утре на чай. И ето ме, важен, без тест, елегантен, богат като истински крест, и знам аз, лъжец съм, крадец, спекулант и безчестник, но винаги с чест. И дяволът млъкна на лявата псента, сърдечно се чупна с мен и пускайки кръчката димна си стофел, погледна ме с поглед зелен.